Здравейте, аз съм доктор Денков, намираме се в Reshape Clinic и днес ще ви покажа една операция за липоскулптуриране в областта на ръцете. Мишниците или горната част на ръката са много често срещана проблемна зона при много дами, които желаят да коригират своята визия. Елате да ви покажа. Всяка една операция започва с подготовка и съответно ние трябва да се приведем в конкретния вид или стерилни за операционната. Ще извършим така наречената хай-тек липосукция или високотехнологична липосукция. Ползваме най-различни технологии, модерни, иновативни технологии за липоскулптуриране. Комбинираме различни методики, за да постигнем възможно най-добрият резултат. Съответно, използваме ултразвукова липосукция, Power Assisted липосукция, включително и хелиева плазма, студена плазма или Renuvian, технология за стягане на кожата. Следващата стъпка от всяка една липосукция в нашата клиника е приложението на така наречения вейзър. Вейзър е ултразвуков апарат, с който втечняваме мазнината. Масната тъкан не е свободно движеща се, тя е така организирана в едни големи масни комплекси. Ние искаме да разбиеме големите масни комплекси на малки частички мазнини, които да можем в последствие да изсмучаме. И вейзър ни помага това нещо да се случи. Третия етап от тази интервенция е Power Assisted липосукцията. Това е липосукция с добавена мощност. Виждате тази ръкохватка, вътре има моторче, което движи канюлата или тръбичката, с която ще изсмукваме с 4000 удара в минута. Когато го пуснем, се получава една вибрация. Това ни дава няколко предимства. По-малко травма, не се натрупва, не се акумулира травма в една определена точка, както и максимално равномерно убиране или евакуиране на масната тъкан от обработваната зона. При операциите за моделиране и контуриране на тяло, свързани с липосукция, много често е важно, даже по-важно, колко точно като обем ще оставим, а не точно колко ще вземем. Тоест, много често пациенти идват за да обработим единични зони, което означава, че в обработваната зона трябва да внимаваме какво количество мазнина ще отнемем и какво ще остане, за да може зоната да прелее с околните на нея зони. Вече обработихме едната ръка на пациентката, от която премахнахме около 500 мл чиста масна тъкан, което е сериозно количество за зоната на ръцете. В момента извършваме Renuvian или така наречената J-плазма. Прилагаме я в зоните, в които сме извършили липосукция и имаме предварително отпусната кожа, а може и по-отделно само за пациенти без налична подкожна мазнина и без излишен обем, но отново с отпускане на кожата изгражда колаген, стяга допълнително подкожната съединителна тъкан за един по-добър краен естетичен резултат. Нашата операция приключи. Сега на нашата пациентка й предстои възстановителен процес. Тя ще трябва да спазва определени указания, за да може да се възстанови по най-добрия начин за желаното време. Разбира се, очакваме перфектни резултати.